това видео ще ви покажа как се добавят продукти. Идваме в каталог продукти. Вие вече сте добавили и добре се справяте. Има само някои неща, които трябва да се коригират. Затова направо ще ви покажа как в продукт, който сте вкарали, как да го редактираме. Някои неща, например релаксиращо масажно олио цитруси 200 мл. Идваме в редакция. Така. Името на продукта вие сте го ввели, както сте желали. Така, да погледнем само продукта, как изглежда външно. Ето го. Забелязвам тук в описанието, може би не сте искали точно така да изглежда. Можем да го направим последния начин. Маркираме активни съставки като вид заглавие. Казваме H3D, по-големичко така. И ако сте искали да ги изброявате с точка така надолу, то последния начин се прави. Ето тук това нещо, натискаме и ето то вече слага точка, а вашата точка я триеме. Така може да във всяко едно да коригираме. Маркирам, слагам точка и трия синята точка. Така, още малко остана. Витамин Е. Така, предназначение също можем да му сложим, например да е bold, да е по-тъмен самия текст. Начин на употреба. Него ще го вълним. Така. Meta-tag заглавие, както казах и при въвеждането на категории, Meta-tag заглавие. В Google да търсим, например, как се казваше самия продукт. Релаксиращо масажно олио. Ето, например, Жая релаксиращо масажно олио. Това е мета заглавието. Тоест, каквото искате да ви се появява тук в Google, това трябва да напишете ето тук. Вие сте написали релаксиращо масажно олио, може да добавите, ако искате. Ние така правим с някои наши продукти. Черта и, например, пишеме името на сайта. Във вашия случай може да е благоухание. Така. Meta-tag описание, олио масажно, само 2 думи са недостатъчни. Можете да вземете от описанието на самия продукт, например. Хубаво е, което име имате в мета заглавието, това да бъде и в Meta-tag описание. Например, релаксиращо масажно олио, можем да го сложиме. Така. Запетая, например, което да добавиме. Подхранва, подмладява и така нататък и така нататък. Копи. Не забравяйте, че тук са до 156 символа. В смисъл, вие можете да напишете и повече, но Google ще ви отреже до 156 символа и просто след това ще бъде с 3 точки ще добави към вашето описание. Така че гледайте в тези 156 символа да напишете това, което желаете потребителя да види, да прочете за вашия продукт. Meta-tag ключови думи. По тези ключови думи намират вашия продукт. Съответно, ако е релаксиращо масажно олио, няма смисъл да пишете шоколадов крем, нали? Релакс, олио, цитруси, масаж, хубаво е. Можем да напишем само, например, още масажно олио. И така нататък, и така нататък. Тук няма ограничение, но няма смисъл и да пишете нещо много думи. Просто най-основните за този продукт. В етикети за продукта тук се пишат думи, които свързват самите продукти във вашия магазин. Тоест, този продукт, например, е масажно олио. Това е релаксиращо масажно олио, но вие може да имате, например, успокояващо масажно олио, но и двете неща са масажно олио, затова е хубаво тук да пишете думи, които свързват продуктите. Например, масажно олио. Може да го използваме в друг продукт и когато зададете в магазина да ви се показват свързани продукти, тези свързани продукти се свързват благодарение на тези етикети, нали, на продукта.
Масажно олио може да напишем и само олио. Така, минаваме нататък. Данни. Продукт 14. Тук виждам, че сте ги изброявали така, но това не е правилно. Вие даже в един момент, ако вкарвате 200 продукта, няма да ги следите дали 200 сте вкарали. Тук пишеме модела, т.е. названието на самия продукт. Например, може да е олио. Олио или, например, масажиращо олио. Съответно, ако вкарате някакъв друг продукт, който е също някакво олио, там го пишете същото нещо. Когато се повтарят, трябва да се повтарят, може да ги отделяте в категориите. После ще ви покажа, но, например, тук ще го напишеме масажиращо олио. Да седи модела. Номер School, това е един номер, който е във вашия магазин. Например, всеки артикул има някакъв номер. Това можете да го въвеждате, може да не го въвеждате. Всичките тези неща даже няма нужда от тях да ги вкарвате. Това са, ако за големи търговци, които по-големи стоки, те се ги класифицират с тези продуктови кодове. Единствено, например, ако този артикул ви е, да кажем, може да е М, масажиращо олио, МО, както в магазина си ги, или по, как да го кажа, по каталог, може би номер някакъв имате. Например, 1, 2, 3. Следващото масажиращо олио може да е МО 1, 2, 4. Това, може въобще нищо да не попълвате, ако нямате такива номера. Това е просто за ваше улеснение, ако търсите после специално този продукт, по този начин да го откриете, ако самия продукт има такъв номер. Така, различно местоположение, тук няма нищо, той си в магазина си се намира, така че тук нищо не попълвате. Цена. Ориентирали сте се по цената, след точката вече са стотинките и 2 нули накрая. Вид на данъка, тук нищо не попълвате. Количество. Тук количество задавате, например, имате във вашия магазин 1000 бройки масажиращо олио. Съответно, тук попълвате 1000. Защо? Защото хората поръчват в магазина и с всяка една покупка съответно намалява количеството в вашия склад. И когато, да речем, някой купи последната бройка, на вас веднага ви излиза, свършено е това масажиращо олио, вече го няма. И съответно, вие ще знаете къде сте. Ако напишете една бройка, първият клиент, който купи това масажиращо олио, в вашия магазин след това излиза, че не е налично. Просто тази стока не е налична. Затова тук пишете бройката, която имате в магазина в количество. А минимално количество, това е, пишете, да речеме, бройката, която е минимална, като минимално количество за клиента. Тоест, той може да закупи минимум една бройка, защото има продукти, където са в някакъв пакет и тогава съответно задавате, например, ако са 5 в пакет, казвате минимално количество 5 бройки. Предполагам, че при вас всичко се продава на дребно и най-вероятно тук винаги ще ви е една бройка. Така, изваждане на стоката. Да, това така си седи. Изчерпано. Тук няма смисъл за 2-3 дни да пишете. In stock, т.е. налично е. Защото когато кажете 2-3 дни, демек ще е налично след 2-3 дни. Затова казвате в наличност е в този продукт. Съответно, когато тук ви се свършат количеството, то веднага ще покаже, че не е налично. Така, изисква доставка, да. SEO ключови думи, цитруси. Тук сте го написали на кирилица. По принцип е добре да бъде латиница. Просто на някои места след това кирилицата ще ви излезне като майманджулъци, но добре, оставили сте цитруси нека бъде. Налично от, написали сте датата, тук предполагам няма нищо. Размери можете и да не ги попълвате. Просто това дори няма смисъл да го попълвате. Тези неща също нищо, няма лошо, написали сте ги, но казвам, нищо няма никакъв проблем, дори да не ги напишете. Аз почти не знам онлайн магазин, който да попълва тези неща. Статус разрешен, да, защото ако забраните, значи забранявате самия продукт за продажба в магазина. Съответно да е разрешен. Подреждане. Това е позицията, където да се намира самия продукт. Тук ако нищо не попълвате, те ще си вървят по реда, по който ги вкарвате. Това е за данни, линкове.
Производител, добре, тук сте се ориентирали, да речем на това масажиращо олио е Vita Gold. Категория избирате в коя категория козметика, тук също виждам, че сте се ориентирали добре. Филтри, количество, 2 количества. Ако предлагате 2 вида количество, добре, така остава. Магазини, сваляне, тук нищо, просто подобни продукти. Тук може да допълвате продукти, например, ето те даже някои излизат. Можете да ги откриете по самото название на продукта, като заглавие, което име сте вкарали. Не знам дали имате подобни продукти на масажиращо олио. Може би трябва да започна с самата буква, например, ако е Г, Б, Б. Само да погледна. Категории козметика. Защо не става? Програмката ли е това при мене? Трябва да го погледна. Ако не, ще махна този зум. Ще го махна, ще го правя. Както и да е. Така, атрибути. Тук нищо. Полвате. Това са вече допълнителни някакви опции, особено за онлайн магазини, които продават дрехи, там за размери, за такива неща, опции. Могат да се добавят специално за вашите продукти някакви опции, но това допълнително вече ще говориме. Отстъпки. Тук ако искате отстъпка да направите, съответно можете да... Тук не е създадена клиентска група, например, можете отстъпка за някаква клиентска група, които ги сложите просто в клиентска група. Може да създадете клиентска група, да добавите потребители, които са се регистрирали на вашия сайт и съответно да изберете, че желаете за тази клиентска група да има някаква отстъпка. Например, това може да са хора, които редовно пазаруват от вас и тя тук някъде от клиенти в клиентска група има тук. Група клиенти се създават. Така. И съответно да напишете, нали, количество, така да си ги попълните тези неща, от кога до кога. И след като запазите, се добавят. Сега не ни трябва за този продукт. Промоция по същия начин, ако искате да пуснете точно този продукт в промоция, казвате добави промоция. Избирате съответната клиентска група, тя е дефалт в момента, демек всички е в момента. Тези неща, предполагам, ясно е, като напишете цена, която искате да е нова, то ще задраска старата и ще показва новата, но и старата ще бъде видима, нали? И като сложите начална дата и крайна дата, съответно, може, например, да е за един ден, ако е черен петък, да речем. Така, минаваме нататък. Изображения, тук добавили сте изображения, ако искате още, знаете как. Плюс, тук добавяте. Сега това не ни трябва. Наградни точки по същия начин, както и промоции. Можете да въведете наградни точки за този продукт. За хора това се прави, за хора, които специално много пазаруват и те се възползват от такива наградни точки. И в дизайн абсолютно нищо не попълвате. Няма просто какво. Това е за самия изглед на продукта, което в момента е по дефалт. Всеки продукт изглежда по един и същи начин, нали? Снимката, описанието и тези неща. И така, например, тук сега сме редактирали каквото сме редактирали, написали. И ето да видите, като го запаметиме, да видите как ще излиза в магазина. Само да го рефрешнем. Отиваме в... Ето го описанието. Ето по-дебелен текст с точките, предназначение, начин на употреба. Хубаво е да имате описание. Това е за клиента и не само за клиента важно, но и за Google, когато имате описание на самия продукт. Ето ги етикетите. Ако зададеме да се показват свързани продукти, етикетите всъщност свързват самите продукти. Тук виждам, че има малко разстояние останало. Може да го коригираме. Отиваме пак на продукта. Редактиране. И ето тук, като
дойдем, само дърпаме нагоре да се качи. Ето така. Запаметяваме. Идваме в самия продукт. F5, за да изчистиме кеша. И ето. Качили сме го нагоре. Снимките на продуктите съответно. Така, само да погледна още нещо. Къде е самия продукт? Ето го. Описание. Да, това е. Няма какво допълнително. Всичко сме. Ето, количество 1000. Като върнем назад, само да ви покажа. Ето го, количество 1000, значи, т.е. имате в магазина 1000 бройки. Тук виждам един продукт, който сигурно предполагам бил е на цена 10 лева и 3 стотинки. Най-вероятно предполагам, че сте искали да бъде за 9,90, не за 99 лева. Съответно, като дойдем тук на самия продукт, промоцията вие където сте го въвели, точката я слагаме тук. И запаметяваме. Ето, в момента е 9,90. Да го видим в самия магазин. Категории. В косметика. Някъде на следващата страница. Ето го. 9,90, пречертано е 10,3, вижда се